вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Днешният ден е съпроводен с много вълнение и емоции. Събираме се всички пред училището. Учениците са различни, пораснали от лято, празнично облечени с цветя и добре настроение. Да открия учебната 2016-2017 година. И както всяко ново начало, и това е изпълнено с надежди и очаквания за успех. Скъпи ученици, лятото свърши. Започват дълги дни, изпълнени с уроци, контролни, класни работи. Приемете ги като условие за проява на вашата воля и упоритост, на жаждата ви за нови знания. И бъдете спокойни, до вас са вашите учители. Пазете традициите на нашето училище, умножавайте успехите му, почитайте всеотдайността на своите преподаватели. Днес е нашия ден, скъпи учители и ученици. На добър час! Изминалата 2015-2016 учебна година са без отсъствие и с успех отличен 6-0-0. Георги Христов Казаков,
без отсъствие, отново с таблет. Иван Ангелов Атанасов, без отсъствие за втора учебна година и ще бъде награден с хард диск. Джесика Владимирова Лазарова, успех 600, флаш памет. Зенослав Красимиров Ценов, успех 600. Владимир Руменов Шопов, успех 600. Божидар Евгения Филотеев, успех 600. И Преслав Красимиров Ценов, успех 600. Девети клас. Здравейте, Лаци! Женски род малко виждам юнаци. Така беше преди 20 години и така си е и днес. Скъпи ученици и вие родители. Не на последно място и вие учители. Бях се приготвил една реч от около 40 страници, която не мисля да ви чета, защото ще ви преспа. По-скоро ще ви кажа нещо лично от сърце. Точно преди 20 години аз прекрачих този път на училището като ученик на механо. И тогава бяхме 90% момчета и 10% момичета. За щастие бяха много повече, но като гледам вас, виждам себе си. Бяхме същите такива необоздани, палави. И сега като връчват наградите за като постижение и то по-голямо от успеха за това, че не си бягал от час, да ви кажа, и преди време си беше така. И на мен ми се е случило да бягам от час, и мен са ми хващали да преписвам. И аз съм бил див и обознан като вас. Тук виждам учители, които с някои от тях съм се карал, карали са се с мен, писали са ми слаби оценки заради това, че бях боен като вас. Но да ви кажа нещо честно, благодарение на хората, които са станали пред вас, вашите учители. Чувате ли ми всички? Има един юнак там, който се почества и не ме слуша. Ти същи. Здрасти. Разсеян си нещо. Благодаря на хората, които са станали пред вас. Аз самия разбрах, че да бягаш от час не е най-правилното. Нито да преписваш, ти помага да успееш. Аз не бях от учениците, които влязаха с личен успех в тази сграда. Но бях от учениците, които напуснаха тази сграда с личен успех. И това беше благодарение на хората, които са застанали пред вас. Ценете ги и не им се сърдете, защото това са най-добрите ви приятели. Бъдете успешни и не забравяйте, че няма невъзможни неща. Честита нова учебна година! Уважаеми колеги, скъпи ученици, уважаеми родители, днес отново е 15 септември, денят, в който България тръгва на училище. Това е един специален ден, защото той е много важен за всички вас, учениците, за вашите родители, за вашите учители, но и за цялата общественост, защото и ние, отдавна прекрачили прага на училището, си спомняме и за първия учител, и за най-добрият учител. Това е денят с много усмивки, с много цветя, с много вълнение. Затова позволете ми на всички вас от името на Регионалното управление по образованието да ви пожелая
спокойна и успешна учебна година. Аз специално днес съм тук, за да подкрепя новия директор, госпожа Ирма Емилянова, да й пожелаем успех в управлението на училището, за да може то да достигне на нивото, което всички ние очакваме и да бъдем не само най-доброто професионално училище в областта, но и в региона. Успех още веднъж! Уважаема госпожо Христова, уважаеми учители, скъпи ученици, днешният празничен ден ми дава повод да се свидетелствам дълбокото си уважение към вас, хората, които не спихваше ентусиазъм, себеотдаване и търпение, възпитавате, обучавате и водите напред децата на България. Вашият стремеж да изградите знаещи и можещи личности намира израз в техните високи постижения, спечелените проекти, многобройните им изяви в областта на спорта, изкуството и науката. Посрещайте трудностите смело, а успехите с идея, че можете повече. Дарявайте вашите учители, родители и приятели с много радост и уважение. Честита и благословена учебна година! И благослови да сгояди чето те, Боже, благослови да сгояди чето те, Северо-запада.